Новите услуги и възможности за работа с клиентите на Националната агенция за приходите разтоварват гражданите и фирмите от задължението да ходят до офисите на агенцията, за да следят данъчния и осигурителния календар. Отпадат и притесненията да не пропуснат даден срок или задължение, защото всички тези грижи имат едно общо решение. Всичко това е възможно с новите електронни услуги, които Националната агенция за приходите предлага на своите клиенти, доближавайки ги по този начин до стандартите на Европейския съюз. Не бива изпълняването на едно задължение към приходната администрация да се превръща в стресова ситуация за клиентите. Именно за това са електронните услуги, които ще разрешат на гражданите и бизнеса да изпълнят тези задължения по най-лесния и удобен начин, буквално за няколко минути от компютъра, който е в офиса, в къщи, да бъдат извършени всички действия, които са ангажимент към Национална агенция за приходите. Всъщност, представи си, вечер, докато си чати с приятел в интернет, си подаваш и декларацията за доходите. Никакъв стрес. Реално, електронните услуги на Националната агенция за приходите са преди всичко за нас, клиентите, които винаги настояваме за коректност, партньорство и сътрудничество от страна на служителите на приходната администрация. Самото създаване на Националната агенция за приходите има за цел предоставянето на по-добри услуги за гражданите и фирмите. Затова и основното мото гласи: не можем да направим плащането на данъци и осигуровки по-приятно, но можем да го направим по-лесно. Създаването на Националната агенция за приходите е най-голямата реформа в публичния сектор. Работата по изграждането на агенцията отнема 5 години. В световен мащаб сме сред рекордьорите. Канада прави подобна реформа за 9 години, а Великобритания за 7 години и половина. Услугите, които предлага Националната агенция за приходите, отдавна съответстват на тези, които се предлагат в другите европейски администрации. Няколко са признанията, които получи Национална агенция за приходите за разработването на електронните услуги, за предоставянето им в широк спектър и за своята интернет страница. Предвиждаме електронна услуга, свързана с подаването на искане за издаване на документи от Национална агенция за приходите, визуализация на данъчно-осигурителната сметка на лицата, която ще може да бъде използвана чрез оторизация с смарт-карта, електронен подпис, а и за бизнес-потребители, които не притежават такива. Искаме да докажем, че приходната администрация може да работи 24 часа, 7 дена в седмицата. Вече можете изобщо да не ходите до офисите на НАП и пак да бъдете коректен клиент. Като граждани на цивилизована държава, можете да направите всичко необходимо от своя компютър по всяко време. Използвайте новите технологични решения, които Националната агенция за приходите предоставя чрез своите електронни услуги. Избягвайте дългите пътувания, опашките, пестете своите средства и нерви.